Здравейте, приятели! Сега монтирам тук една камера на Златната Семница в Черногорово. Сега ще ви покажа камерата, да я видите. С два обектива. Ела снимай малко. Ето е камерата. Дръж малко телефона. Ето е камерата. Янко монтьора. А? Янко 50 прави камери. Само интернет. Без мусатко. Това. Ето го листа за опътване. Как да се монтира камерата. След малко продължавам пак. Айде. Натискин донджала. Картата памет е сложена вътре в самата камера. И продължаваме с прекачването. Машка. Кай, което е? Машкар. Сега в момента в телефона я вкарвам камерата. Инсталирам я в телефона в момента. Да. И фактура да не камери, хоте са като ги на интернет. След малко продължаваме. Ето е камерата. Тя вече в телефона е инсталирана. Сега остана само да я монтираме. Клиента където иска. Ето в телефона е инсталирана самата камера с два обектива. Сега ще видите къде съм я монтирал. Само секунда само. Ето е камерата. Ето е камерата. Единият обектив насочва надоле, другия обектив към пътя. Който иска да му потърси, ще остава пак телефонния номер. Който има желание, ще ми се обади. Който няма, живи и здрави, да си я монтирате вие сами и намирайте си камери откъде да си купувате. Айде, това от мен всичко.